Здравейте хора и добре дошли в новото видео на Clash Royale. Така, днеска ще се опробваме да пограним малко купички. Ако стане, стане, ако не стане. Така, това ми е от дека, ще да кажа, отбора. По принцип си играе с Witch и Baby Dragon на еволюции, Hero Knight като еволюция и Пеката като еволюция. Масия нямам. От този евент мога да изфармя един шард на Baby Dragon, но едва ли ще го правя, защото е много фармене. Тук са ми си взели безплатно от тези неща, но ми трябва купувам. Ако искате, елате в моя рандъм клан, в който съм аз. Пръднала козичка. Ама той е пълен. Ей, да изграниш. Така, без повече се бе, мара да пускаме играта. Намерим го калентче. Ще го тествам с една пека, да какво мислите. Плахте ми някакви мутикончета. Ще му пуснем разпол. Поне се запазихме. Мога да играе 2,6 Clock Cycle. Не е изключено. Не има Firecracker. Baby Dragon не ги очисти много добре. Той 12 лева. Скелетчета, добре, Mother Witch. За танки. Добре. Демидж взимаме. Моля да вича по колата. То нещо. Вич, тя няма да убие с карната сигурно. Да, не успя. Араба Вич. Добре. Малко чипка. Ще успея да убия. Ще пусна Firecracker. Нищо не пусна. Аз мисля да си игра Помпон. Очаквайте следващото видео ще е на FC Mobile, защото утре утре по-скоро свършва сезона. Ще отваряме пакетите които съм събрал и излезна и тоти евент. Ще излезне и тоти евента и ще е много яко. Така че да, очаквайте видео на FC Mobile. Така, да се средоточим върху играта ми. Къде пускай бе? Тези Divine Spawn. Тук ще бия Switch-ка. Witch BM Switch. Перфектно. Там горе се получават нещата, аз не трябва да спирам. Добре, нашата печка оцелява. Бързо. Успява да цепи. Сега цепи по вайнсове. Yes! Бравах. Успяхме с голем да бием. То нищо лошо картичката да има. Все пак. Така 4 звезди. С голем не ползвам. Да е нещо различно от 2 звезди. Или дай 4. Дай. Точно да се компактно. Много малко се събирам. Добре. Ще направим още. Една, две и три. Балкони. Някак скелетчетата я избутаха. Което беше Nice Electro Spirit. Те някак ги дава от тако. Спираме с прешера.
Карлове. Щит? Добре. Уф, този щит много добре се отказа. Но то бие по това, бе. То Беби Драгон. Докато бие, то ще стане. То мисля, че ще умре. Да. Което е зле, защото мога да направя King Tower Activation. Сега цък. Мираво Барбери. Ще си играе еликсър помп, само да събера 6, така да си имам. Нещо. Някакъв ме спектейтва. Ето, пускаме найта. Може да изчекаме за тук. Горе-долу е добре положението, може да е леко по-зле за нас. Но имаме добър помп. Той играе Inferno Tower. 2 хита. Перфектно. Перфектно. Сега играем това. Ще ги бърверя барал. Тема няма. Малко елипсири. Вайнсор. Няма, тази игра хора няма да мога да е един Inferno Tower. И тото Goblin Barrel. Гледай бе, той игра Lockbait, ако не е това, не знам. Има и Valk. Та игра не стана. Нещо. Тук завършваме. Тук ще почнем да фармим. Искам да тестим коронки, да стигнем това common толкова, че ми стрия. И тук ще е добре. До 2002 ли ще стигна, малко тук е много фармено. По 3000 корони, защото всеки трябва да играва и да направи по... То ще го става. То няма го става. Трябва да направи по 0, 5, 9, 60 корони индивидуално. Ай само пускаме голема! Голем! Камераман. Лоп, ама не би и поличката да е. Моля те да отидеш от другата страна, Firecracker. Не те ща. Благодаря ти, ако... Благодаря ти. Oh fuck. I'm cooked. Бате, къде Мега Найт бе? Бате бе! Гледай го и че... така да. Не, той ме трипал краунва. Те не мога ги убият бе! Някакъв спел. Не, GG. Ми. Скапам.
То беби драна, докато я убия, бе, човек. Той дори да успя да убие. Колко тъжно. Много ми е слаб беби драна, трябва да апгрейд. То 12 милиона нищо не мога да направя. Пускаме един елексир пълно. Тук пускаме всеко. Има валкирка. За уичане. Пусна. Добре, той си игра. Това е добре за нас. Vai, little baby girl. Come on, bro. Няма да стане си играва, по принцип нормално, като библиотека. Другия ще го събирам. Добре хора, това е. Да ми върша. Като те ми го дава на Хънтера, бе, дай ми го на това, бе. И ми дава... Тако. Защо ми го дава, сигурно ще ми помня. Добре хора, това ще е за края на клипа. Айде, чао.